на Пепел Вълкова. Това е детска вокална група Цветчета при Народно читалище Светлина. Сега ще ви чуете две от най-добрите им изпълнения. Мечти и балът на мишките. Но няма да почнат, докато вие не почнете ръкопляска. Ха-ха! Вала! Прекрасно начало, айде спейте за мишоците. И кой друг, ако не учителите, са в основа на всичко, каквото се случва добро в нашата България. Една учителка, Пепа Каледжиева, е научила дечицата да играят най-хубавите български хора.